Okay, now ladies and gentlemen, for the final, the start will give Maria Rich, the milk ski girl, World Cup champion from Valdizé in the slalom. I don't hear you. Warm welcome. Maria will give the start. Готовы ли назад, давай? Готовы ли? Окей, Maria. 3, 2, 1, go! Аплодисменти тук на финала. И нашият победител това е Маги! Браво на Маги! Аплодисменти за нашия шампион! Браво на Маги! И сега, обещаното! Пълна радост, поздравление от мама! Сега, Маги, нека да помня да дойде с мен. Виждате, Мария Рич ще облича шоколада на Милка. Maria, what do you say about the milk chocolate you're eating right now? Yeah, I have no time for lunch, so I have to eat the chocolate now. Виждате, тя е изключително заета, нямала е време да обядва, затова трябва да хапне набързо шоколад. Да не е предстои утре състезание, затова ще я моля. Мария? Can you please come here? Maggie? Maggie? И сега предстои нашата